Ламуел им каза и обри алчарши. Местото на жената е дома, а на мажът на пазар.
Hoxes día de Purim, de abrir les manos. Dende se Purim, dendes a fora de naracete. Tal padre, tal filho, tal madre, tal filha. Синовите се слика на татковците, керките личат на майките. Slobodni sinovi.